Господи, дай ми с душевно спокойствие да посрещна всичко, което ще ми донесе настъпващия ден. Дай ми всецяло да се предам на Твоята света воля. Наставлявай ме във всичко и ме подкрепяй през всеки час на тоя ден. Каквито известия и да получа днес, научи ме да ги приемам със спокойна душа и с твърдото убеждение, че във всичко се проявява Твоята света воля. Ръководи ме във всички мои дела, думи, мисли и чувства. Във всички непредвидени случаи нека не забравям, че всичко ми е изпратено от Теб. Научи ме правилно и разумно да действам с всеки член от моето семейство, без никого да смущавам или огорчавам. Господи, дай ми сили да понеса умората на този ден и всички събития, които ще се случат през него. Ръководи моята воля и ме научи да се моля, да вярвам, да се надявам, да търпя, да прощавам и да обичам. Амин.